Здравей, добре дошъл в това следващо видео, където с теб ще рисуваме зимен пейзаж. Зимния пейзаж има доста специфики, доста характеристики, ние сега ще ги разгледаме с тебе всички. Една от основните е, че повечето хора си мислят, че нали, няма цвят в един зимен пейзаж, но когато слънцето изгрява и особено когато залязва, се получава такъв уникален колорит, такава игра на топо и студено, че просто може да се получи нещо уникално. Сега аз те предлагам първо да пристъпим към изтискването на боите, защото обикновено зимните пейзажи гълтат изключително много бяло. Защото повечето цветове имат нужда от... Дай съм взимава една нова тубичка. Повечето цветове имат нужда от смесване с бяло. Така че аз ще си стискам тук доста, което ще си го разредя с малко лайт спирт. Най-вероятно ще се наложи още да изтискам, но за сега толкова. Две трети от тубичката, кажи речи, изтисках. Така. Значи бялото е ясно и сега като го погледнем това небе, ние виждаме много лимонена жълта. Сега аз този път ще изтискам цветовете топлите в тази част, студените тук. По принцип палитрата ми до сега се надържал от другата страна, но този път, за да се вижда на видеото и долу-горе какви цветове забърквам, в кои боички с кои бои работя и затова така са подредени нещата. Ще сложа още жълто, защото ми се струва, че ще има нужда. Това не бе доста жълтичко. И също ще сложа брилянтна жълта малко. Понеже предполагам, че може да потрябва пак за небето, но ще изтиска малко, понеже не знам колко ще трябва. Ако се наложи, ще изтискам още. Сега, задължително светло-оранжево. Светло-оранжево. Сега, колко, хайде е така. И тъмно-оранжево. Интензив оранж, както я водят тая боя Маестро Пан. Сега колко, хайде е така. Розово има в долната част по снега. Значи реално бяло, нали, повечето хора като чуят сняг и ами бяло, ами не е бяло. Бяло реално няма, може би само в центъра на слънцето една малка точица бяло има, всичко друго е с цветове. Сега снимката е, естествено, аз съм я подготвил, направил съм се проект, обработил съм и то основно от към композиция. Той си изрязал съм снимката, тя е много по-голяма. Съсредоточил съм композицията около слънцето, около интересните неща. То по принцип има още сумати дървета настрани. И другото, което съм направил, съм се заиграл с цветовете, понеже Ван Дайк Браун най-вероятно ще трябва повече за дърветата. Понеже имах нужда от по-активен колорит и същото време, като засиля всички цветове, е това оранжевото, тъмно-оранжевото, което е около слънцето, ставаше много активно и на програмата GIMP, с която те запознавам в първия модул, намалих само червеното и всички други цветове ги засилих и долу-горе се балансираха нещата. Сега английска червена ще трябва, само че май съм я свършил тук при мене. Това ще взема нова тубичка от нея. Английска червена ще трябва за дърветата, особено за прехода на тези дървета, които са близко до слънцето, от оранжево към тъмно кафявото. И след това минаваме към сините, като първо ще изтискам кралска синя. Тя е в това замръзнало езеро, река според мен, повече на река ме прилича.
там ще трябва. Пък и за сенките отпред също най-вероятно ще трябва. Така. Ултрамарин задължително. Да се смесваме с Ван Дайк Браун с тъмно кафялото, за да се получават някакви по-живописни тонове, и ще сложа едно грахово зърно от това активното синьо Циан Блау. Някъде преценим, че ще има нужда от него. И сега ще изтискаме малко зелено, ти може би не го виждаш, но аз виждам в дърветата се прокрадва някакво зелено, което не мога да... Най-вероятно ще се смеса малко тревно зелено с синьо и малко зелена, това земното зелено, ще сложа от него мъничко. И като цяло с цветовете това е, което ще ни трябва. White Spirit не съм се налял, ще се налия White Spirit. Още мъничко. Така. И ще си разредя бялата боя, която изтисках на палитрата. Вземаме една четка. Напояваме с терпентин и почвам да си го джуркам. Както се казва по моя край. Да го разбъркам така, че бялото трябва да е доста... Трябва да е доста мазничко, за да ми е лесно да го смесвам с другите цветове. Ще сложа още... Тук ще се направя така, като дупка, в която да налея White Spirit-а. И сега ще ти изненадам с тази картина. Няма да хващам олив въобще. Поради проста причина, че няма какво толкова да се обърка в случая, пък този олив само ще прече реално. Всеки път, когато сядаш да рисуваш, погледай малко проекта, който си създал, така поспри, погледай го, надъхай се, както се казва, и си направи някакъв план, подход, как ще процедира с конкретния сюжет. И сега ще ти кажа аз какво ще направя. Почвам задължително от това слънце, което е в средата. Сега ти ще кажеш, аз как да го намеря, като не съм го нарисувал. Окей, ще направя само един хоризонт. Сега, хоризонтът е малко по-високо от средата на платното. Ще хвана по-дълъг молив, за да използваме този трик, рамото на платното. А за мен е... Хайде, това ще направя. А за мен това е. И слънцето къде е? Слънцето се пада някъде и тук. Няма да натискам с молива, защото ще почне да ми се появява, като минавам с боята отгоре. Тук, хайде, може би малко по-насам. И това е с бялото. Тая четка ще се оставя, защото те първа ще я смесвам с други цветове. Нека си седи и тук бяла. И ще взема една, която ще я пусна в жълто. Само че ми се струва... Струва ми стая, че не е много добре косама, т.е. почнала да заминава. Тя ще ти хвана някаква друга и тая ми изглежда по-както трябва. И първо с брилянтната жълта, тук ще пробвам да го очертая това слънце някак. И даже се чуя дали с този цвят или с другото жълто, по-тъмното, понеже то всичко е... Тук всичко е супер жълто. Виждам какво е.
може би една идея оранжево се прокрадва, ето е тук в тази част и е тук, но ние ще го сложим после, първо ще се направим основата с жълто. И тук не говорим, още не говорим за никакви дървета. Първо трябва да го направим това небе и да го завършим като един... Абсолютно трябва да се завърши, да е гладко, да е окей, да няма какво му се връщаме, защото дърветата ще ги правим накрая, когато вече почне да малко да поисъхва това небе отзад. И ще внимаваме доста, защото няма да имаме право на грешки големи. И този урок ще е доста ценен тук с този пейзаж. Старай се винаги да виждаш реалните цветове, които са при тебе. Така. Сега общо взето, кажи речи, скучна работа, пълниме това всичкото с жълто. Ако имаш по-голяма четка, може и с нея, но аз за този формат, по-голяма от тази, не мисля, че е необходимо. Слагаш боя, нали, с... Виж колко често бъркам в палитрата. Сега тук става много активно това жълто, леко ще го приглуша, даже е така с бяло. И буквално сега бъркам боята върху платното. Така. Ще сложа сега малко оранж в това жълто и ще направя ето и тези участъци. И в началото, както и в другите видеа, виждаш, започваш така смело, трябва да напълним това платно. Смело не означава без умисъл, означава, нали, не е така да процедираш, смело няма какво толкова да стане. Тук е тая, някакви букуци ми се появяват. Като видиш някакъв букук по платното, махай го просто на време, нали, няма смисъл да го разхождаш. Да го разхождаш по платното много. Сега тук е някакво е, вече този оранж става по тук където са дърветата, хоризонта. Така ще направя тук също. Така. Тук после ще сложим синьо, нали, ще се нагласят нещата. Въпрос е да докараме някакъв локален тон. И жълтите ми тук свършиха веднага. Това, което ще направя, е да оставя малко тази четка. И всъщност, какво да оставям, ще хвана и тук да направя докато съм. Ето тук. Ето така да малко от тъмното оранжево, тук е най-светлата част. И ще изтискам още от тъмното жълто. Така. И е това бялото. Ще да се дали да го вкарам сега. Да, хайде. Ето и тук има един е такъв участък. Оп, той е доста по-бял. Ето е така. Просто като една ивица, това е върху реката, някакъв много гладък момент, който отразява небето.